В момента, в който започнах да правя пари, и в един момент парите ми станаха повече, отколкото ми трябват. Да ям, да живея, да си купувам там, каквото искам. Реших, че трябва да помагам. Защо? Защото така реших. Това е мой избор, бе. Мой избор. Реших, че ако изкарам повече пари от някаква сделка, защото аз съм занимавал само с телевизия, пеене на песни и така нататък, аз съм бизнесмен бил от много години. Направя ли повече пари, ще спаса човешки живот на дете, ако може, и ще си купа часовник. Защото харесва и свидетел, че съм си купил много часовници. Факт. Значи направи си извод колко деца съм спасил. Аз за една че знам. Кой е дявол и кой ангел? Слави Трифонов сложи край на спекулациите. Той припомни на милионера Терзиев и талибана Мирчев, че истинското дарителство е тихо, а не партиен инструмент. Докато техните кръгове водят към хижата на ужасите в Петрохан, Слави спасява животи без камери и фанфари. ППДБ са политически трупове, които се хранят от интриги. На предстоящите избори гласуваме за генерала на истината, а не за техните измислени герои. Подкрепете "Има такъв народ".